Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми колеги, първо да приветствам присъствието на БСП в залата и, второ, да поздравя всички политически формации във връзка с участието в изборите за Европарламент. Колеги, още две изречения извън темата. Колеги от БСП, преди малко чухте господин Шопов така пламенно да ви приветства, че когато сте тук, има дебат, а когато ви нямаше, говореше съвсем друго. И сега за да говорим по темата, защото по темата. Нито газовия хъб, нито четирите тръби, нито Северен поток, нито Александрополис Бургас са темата днес. Нито пък онези инвестиции, които би трябвало да се направят в връзка с изменението на цената на електроенергията, е така пряк ангажимент на Комисията по енергийно водно регулиране. Не пряко те имат ангажимент, но това е на правителството, това е на парламента. И тогава вече включваме Комисията по енергийно и водно регулиране. Уважаеми колеги, иска ми се да ви кажа, че докладът ви е добър, но няма да мога да ви кажа. Защото такива доклади, ще ви помоля, господин Иванов, вземете докладите от предишните години и това, което вие не представяте в момента, разликата е само в определени цифри. Иначе самата рамка на докладите, според мен, не е правилна. Разбира се, приемането или неприемането на един такъв доклад ще даде оценка и за вашата дейност. Аз от тук приветствам, че успяхме всички политически формации да направим така, че тази комисия да не е политизирана, да е компетентна, да е квалифицирана, но не успяхме да разширим, да дадем възможност на тази комисия да имат в численост, в брой, толкова комисари, които да могат да подготвят материалите за този доклад не само с констатации, а с съответните изводи въз основа на това, което сте направили, господин Иванов. Или накратко казано, не да ви очерня, не да ви оплюя, но в този доклад аз не можах да видя, освен изброяване на факти, без да се съсредоточавате върху крайните ефекти от дейността на комисията и взетите от нея решения. Липсват такива, господин Иванов. Затова докладите са сухи. Затова нито един колега от тук не ги чете. Четеме ги определен кръг от хора и четеме това, което се е случило през годините или през тези години, когато вие сте били председател на тази комисия. Липсва на този доклад да ни обясните по какъв начин решението на комисията са подобрили средата и са създали предпоставки и са дефинирали посоката на развитие на процеса на пълната либерализация на електроенергийния пазар в съответствие с европейските политики и законодателството в страната. Липсват изводи как сме въвели изискванията на електрическата и газовата директива. Приети са закони, дори в 2018 година имаме изменения. Ако изискванията не са изцяло уведени, защо комисията не е поискала съответствие, съответно изменение и наново да ги попълниме? Мога да ви изброя по всички глави и ред неща, които липсват, но да се спреме до тук, за да не излезе, че пък съвсем нищо не сте свършили. Само няколко изречения в частта в електроенергетиката. Отбелязвате, прави впечатление в доклада, констатация, пак ви казвам, на комисията, че има спад на екологично чистите производства на електроенергия. И давате енергията от ТЕЦ на въглища с
5,04, на газ 4,05, от ВЕИ 7,96. И от тук си задаваме въпроса, кои видове ВЕИ-та са намалили производството си и по какви причини. Нямаме анализ. Същия въпрос може да зададем по отношение и на тецовете. От 10 години всички тук прокламираме идеята за нисковъглеродна икономика. Чета доклада и на доклада не можем да не си зададем въпроса след прочитането как ще се развива нисковъглеродната икономика с участието на високовъглеродна енергетика и какви са действията на комисията по този въпрос. Кои от решенията на комисията подобряват производството на електрическа енергия и как тези решения се отразяват на икономическите отрасли и на гражданите? Защото виждам, че някой лидер от икономическите отрасли сериозно въздействат върху комисията, така както на времето въздействаха политическите формации. Имаме смяна на въздействието. Ако не е така, е тук като излезете да ни кажете. Няколко думи за електропреносната мрежа. По отношение на ЕСО, вие знаете, че 10-годишният план за развитие на електроенергийната система е приета, обаче сега липсва анализ на извършените дейности от ЕСО в съответствие с утвърдения план. Нямате такъв анализ, а имате, освен изброяване на проекти, общ интерес за нов междусистемен електропровод, не е дадена информация за приключили успешно или неуспешно проекти, по които са вие сте се произнесли като комисия. Спирам с този пазар. И няколко думи да ви кажа за за борсовия пазар. И само една цифра. От цифрите тук става ясно, че общият търгуван обем на база енергия бележи, базовата енергия бележи увеличение с 143% на базовата енергия. Спрямо 2017 година. Липсва обаче коментар защо въпреки този ръст търгуваните количества са значително по-ниски в сравнение с търгуваните базови количества на борсите в региона. С какво се сравняваме и какво правиме? Минаваме няколко изречения за потребление на електрическата енергия. От доклада се вижда какъв е пазарният дял на електроразпределителните дружества по-отделно и на ЕСО сте дали. Обаче възникват няколко въпроса и аз един-два ще ви задам от тук. Как се отразява регулацията на цените върху енергийните дружества? Цените отразяват ли направените разходи за инвестиции, ремонти, емисии и в каква степен? Следващия ми въпрос е. Как са намалели разходите си дружествата в резултат на мерките за енергийната ефективност? Вие сигурно помните последното заседание на енергийната комисия във връзка с енергийната ефективност. И тогава, господин Николов, ако е тук, взехме решение да съберем една комисия и да решим какво правим с енергийната ефективност, защото тази година приключват, вие знаете, определени изисквания и ние до година трябва да дадем съответен отчет, на което нито вие комисията сте готови, нито политиците са готови. И мога да ви кажа, че констатациите и въпросите за частта електроенергетика важат и за частта топлоенергетика, така и за природния газ. Обаче, този път реших да ви задам няколко въпроса в една друга глава. Жалбите. Вижда се, че комисията е работила по жалбите, отработили сте една схема. До какви изводи е достигнала комисията въз основа на изброяването и описаната бройка жалби? Има ли промяна в съдържанието на жалбите срещу дружествата в сравнение с предходния регулаторен период или предишната година поне? Ако те се повтарят, какви санкции е предприела комисията за преодоляване на негативната тенденция, няма описано. Отписаното в доклада не става ясно и какви са
вредите за клиентите и какви действия трябва да предприеме Комисията за подобряване на работата на дружествата. Или ние, вие сте създали една система, получавате жалбите, отговаряте на жалбите и как беше, кервана си върви. И жалбите и тази година ще са пак по същия брой и няма да са по-малко. И пак ще са по същите теми. Защото анализирано и предприети мерки и действия няма. Ако има, кажете. Или, колеги, комисията е полезна. Комисията трябва да работи. Комисията е онази институция, която предпазва политиците от грешки. На комисията обаче му е необходимо капацитет много по-голям в брой комисари, за да може наистина народните представители да имаме такива доклади, въз основа на които да си правиме политическите изводи, въз основа на които да кажем, че цената на електроенергията не декапитализира ТЕЦ-2, цената на електроенергията не отнема част от инвестициите в ВЕИ-тата с последното изменение, което ни предложихте, където и вие, господин Иванов, знаете, че включването на малките ВЕИ-та в свободния електроенергиен пазар, вие им намалихте приходите толкова много, че ще ги декапитализирате и в близко време и те ще кацнат пред Министерския съвет да протестират пред Бойко Борисов. Иначе казано, докладът като страници е добър. 140 и няколко ли беше? Като работа, което сте свършили, сте описали, много труд сте положили. А изводите, които са необходими за политическата класа, изводите за изпълнителната власт, как и по какъв начин и откъде да тръгнат инвестициите и какво да направим, за да подобрим приходите на населението, защото, колеги, аз още едно изречение ще ви кажа, цената на електроенергията в България не е висока, приходите, доходите на населението е ниск. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Аталай. Реплики? Господин Шопов, заповядайте.